вече сме в парка Ngorongoro. Сега отиваме към панорамната площадка, която е на 2600 метра. Тук са така наречените мъгливи гори, които приличат на дъждовните джунглата. Само че тук водата е под формата на мъгла, на изпарение. Зоя? Иха да го кай. Дай да отворим окото. Жерави покапват. Ага. Марабу, което се е научило да се похапва и да се търси ядене в района на пикника, където се събират джиповете, да похапнем. Обикновено той се храни с мърша. Разбира се, ако намери прясна храна и от човешките кости, не се свини да яде. Марабу. Марабу с Б. Марабу, чакай каквото и то да му дадем гъра и копчетата придоха. Придоха, видя ли? Усетиха, че ще едем. Олеле, че са сладки. Това жълтичкото как е? Много красиво. Те около твоята кутия се въртят. Да. Здрасти! Окей. Душички. Душички. Те живеят в тези колиби. Ой, Боже! Иначе е облечена душичка. Да. О, Боже! Ох, че е хубаво това с бялото герданче. Как красиво! Нямам. Все пак остахме в далечината да видим семейство носорози.
голям мъжки, майка и малко. И това е уникално, защото може би в Ngorongoro има може би само едно семейство. Всички други са прогонени заради тенията по носорозите, са прогонени в Южно Серенгето, на границата за Замбия. Верно, с бинокъл ги видяхме, но и Емилия и някои други успяха с зумнати апарати да снимаме. Три носорога има в Ngorongoro и ние снимахме двата. Малкия не можахме го снимаме, защото е някъде в тревата. Сега се отправяме нагоре, където е нашия лодж и ще имаме страхотна панорама, вечеря и така.